години. И Петър. Ето, видяхте ли защо е фелдмаршал? Защото вече говори за това, че магистратура трябва да се учи, че магистратурите в БЕЛ в английска катедра са най-страхотните и така нататък. И защото вярвам, че освен чисто комерциални цели, които преследват, ще ви е много лично да се разделя с вас, както и на всички нас. За нас беше удоволствие да ви виждаме в часовете си, някои повече, други по-малко, за тези 4 години. Надявам се от тук насетне последната сесия, финалните 100 метра, да са безпроблемни и на финалната линия абсолютно всички да завършат някъде към юли, за да можем да се видим в магистратурите, за които споменах. Но и за да може да правите абсолютно каквото си искате от тук нататък. Успех! Благодаря, госпожо Царка. И сега ще моля още една дама да излезне и да ни каже 2-3 думи, тъй като тя не благоволи да стане цяла вечер да танцува с нас. Затова ще изправим сега. Окей, гайс! Силия Дженкинс! Не съм много за какво да ви кажа. Има хубаво уиски, компания, нещо така да се говорим. Да, ама до танците нещо не става. Милите момичета и момчета, аз ще ви пожелая само едно нещо. На добър път. Колкото и клиширано да е това за вас. Желая ви да бъдете много щастливи и правете всичко това, което ще правите за бъдеще с любов. Без любов нищо не става. Ако нещо не ви харесва, ако не се чувствате комфортно в това, което правите, не го правете. Бъдете позитивни хора. Обичайте себе си. Обичайте себе си, обичайте и другите. Не дейте да ставате от тия млади хора, които постоянно мрънкат, които постоянно се оплакват, които постоянно казват: абе, той е виновен, он е виновен. Направете нещо, за да няма виновни в живота ви, във вашия живот. Вярвайте в себе си, така както вярвам аз във вас. Вие сте прекрасни, всеки един от вас си има своето хубаво нещо. Всеки един от вас носи по нещо, което на другите не им харесва у вас. Това не трябва да ви плаши. Ще има винаги хора, които ще ви обичат и хора, които ще ви мразят. На тези, които не ви обичат, кажете им fuck off. На тия, които ще ви обичат и ще бъдат до вас до края на живота ви, кажете просто едно благодаря и се усмихнете. Днес няма да говорим къде да слагаме запетаи и къде трябва да сложим апостроф. Няма да говорим за това и няма да говорим за нищо друго. Освен това, да бъдете добре, да се обичате и просто нека имате късмет. И то много късмет. Това е от мен. Живота е най-добрият учител, но аз ще бъда много благодарна, ако поне на много малко нещо съм ви научила. И то не е как да напишете seas като grab и seas като stop. Това е последното нещо, което мен ме интересува. Има речници за тая работа, нали? Там Господ рече.
яичници, колкото и искате. Но ще бъда много благодарна и много доволна, ако съм ви научила да бъдете достойни хора, да бъдете мислещи хора, да бъдете хора, които уважават труда на другия до вас, да уважавате собствения си труд и най-вече да уважавате себе си като такива. И сега, last but not least, where do you put the commas? I love cooking my family and my pets too. Where do you put the commas? I love cooking my family and my pets. Where do you put the commas? Where? I love cooking, comma, my family, comma, and my pets. You are my pride and joy. Госпожата на синонимите и антонимите, колеги. И сега ви предлагам да не слагаме точка на тази вечер, а да сложим една запетайка и сладките моменти да продължат с нашата прекрасна торта, която който желая може да снима, преди да сме нарязали. И едно последно напомняне, имаме резервация в Паша за всеки един от вас, за абсолютно всеки. Господа, там има секси диджейка, която пуска по къси панталони, не изпускайте! А дамите просто ще трябва да се насладат на прекрасните ни колеги, съжалявам. Забавлявайте се!